Вие гледате това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Фирма Lakmus Travel. Max Life. Здраве и сила. Билковите хранителни добавки на Никола Мангълджиев. Ресторант Гамбринус. Спомен от стара София. Golden Fire. Подарете си топлина. Намирам се в елитен хипермаркет в София. Няма да му казвам името, за да не стане реклама. До мен е господин Колев, който ще ми партнира в това шоу. Той е вътрешен контрол. Нали така беше? Добре го казах, нали? Да. Така. И какво ще случи в тази скрита камера? Това е, както се сещате, любимият ми уред. Той е обезпрашител. Тоест, не обезпрашител, ами показва дали има прах по дрехата на съответното лице. Както видяхте, аз съм обезпрашител и тук на този стол ще бъде третирана моята риба, не с друго, а с любимият ми израз пергамот, т.е. това е прахат антистатик. Давайте насам, да ви проверим за прах, заповядайте, влизайте. Всичко има. Опа. Не. Елате. Седнете. Много сте прашен, разбирате ли? Трябва да ви обезпраша. Разбирате ли? Шефе, още един ще го обезпраша. Значи, влизаме... Разбирате ли, понеже има много прах вънка, разни строежи, не знам какво работите вие, но вътре има много скъпа техника и понеже праха се полепва по камерите, по телескопи, кинескопите, разбирате ли, и после този прах пречи на гаранцията, да. Все пак, нали, разбирате? Трябва да ви третирам, да. Не, само да ви дам една марля. Хванете малко, това е, виж, това е пергамот прахат антистатикс. Made in USA, американско е. Е така. Удобно ли е така? Да. А, удобно. Да. Ръцете в страни. Краката нагоре. Сега. Дайте ръцете. Дайте вие, ако искате от тая страна, че бързо изветрява пергамот прахата. Нали? Хубаво се изчеткайте. Така. Хубаво се изчеткайте. Я да проверим сега. Ето тук. Четкай, хубаво. То си личи. Виж какво е това? Това е кал някаква. Не кал, това е пяна. Пяна за бръснене? Не пяна, това е къде слагаме по стените. Ами тя явно много реагира. Това какво става? Това е ужас. Не, няма да влизам тогава. Не, стой, как няма да влизаш? Говорете само. Не сте прашен, заповядайте. Добър ден, господин, ако обичате. Само да провериме за прах. Обърнете се, ако обичате. Заповядайте. Вижте. Да ви обезпраша. И него го чакам, няма проблем. Ето, трябва да ви обезпраша. Мобилен телефон. Не. Шефе ще обезпраша още една дама. Добре? Да, добре. Заповядайте, седнете. Понеже вкарвате много прах отвънка, има строеж, разбирате ли? Има скъпа техника и ние сме длъжни да ви обезпрашим, разбирате ли? Обезпрашително контрол. Заповядайте, седнете. Това е пергамот Мурат, един специален препарат. Пергамот прахат антистатикс. Защото вътре, нали се сещате, има разни камери. Добре, праха, добре. Който от строежите, нали се сещате? Добре. И пък уре да показва, че вие сте, нали се сещате? Станете така, да ви изчеткам сега. Ето, заповядайте, може да си вие да стане бързо, че много бързо изветрява, разбирате. Дигнете ръцете малко. Това да ви ще покаже. Така.
бихте ли седнали на стола? Обаче обратно си. Точно така, седнете сега. Седнете и се наведете гърба да го третирам. Не, вие си седнете на стола. Прекрачете го и седнете. Не бе, госпожа. Точно така. Седнете. Наведете се сега. Какво е? Пяна, където да, се... Дай. Айде. Действай ти. Ето и с това. Дай ми това. Дай сега. Това трябва да изчезне. Я да видим. Я се обърни. Стани и се обърни. Я седни обратно. Е така прекрачи стола. Наведи се. Дай. Какво работите? Строител съм. Строител. Къде строите? По Бояна. Така. Там при Баровците, нали? Да. Ама и там иначе има прах, а? Има много. И при тях има прах. Уж Баровци по прах има, а? Дай сега ръцете горе. Я, стани. Тоест, не. Аз ще си да завъртим. Дай ръцете сега и краката горе. Горе краката. А така? Стой така, не мърдай. Така. Боли ли така? Защото съм има масажист. Поистината има боли. Дай да направим едно масаж, че бе. Нема време, че бе да тръгваме с колеги. Аз съм масажист, между другото. Трябва да са доволни клиентите в нашия магазин. Така. Шапката само малко. Дай. Гле, какво става? Гле. Има прах, има. Това е. Ало, шефе, много е прашен, просто много. Дигни нагоре, право нагоре. Не главата, ръцете. Ръцете, право нагоре. Вече няма, вече готово. Вече не сте прашен. Па то ще покаже къде е уреда. Къде ми е уреда? Не знам къде. Ето го. То ще ти покаже дали сте прашен. Няма. Само обувките. И тази. 20 стотинки. Благодаря ви. Нема ли да пием едно кафенце? Хей, със здраве да си. Всичко. Чакай сега, вземи си парите обратно. Това го късаме. Ти участва в скрита камера, братко. Там е нашата камера. Ето тази бутилка с логото на магазина, в който си намираш. Е специално за тебе. След строежа утре. Цак. А, не утре, до вечера. До вечера още, добре. Да. Това е логото на нашето предаване, Шпионката, на колко ти участва в него. Дръж. Това е една супер вода. Както и една енергийна напитка, която така да те тонизира, ако съм ти опънал нервите. Имаш и една фанелка вътре, прекрасна, и нещо за домакинята. Не на последно място. Това го хващаш. Сега искам да пожелаеш нещо на онези, които се посмяха заедно с нас. Искам още такива много като мене да има. Да, прашни хора. Да, да засне толкова повече. Да бъдат живи и здрави. И да имат много чувство за... За хумор. Едно махание на усмивка. Всичко хубаво. Благодаря ви, приятно пазаруване. Благодаря на вас. Наведете се малко напред. Разбирате ли? Ето сега вече... Тук боли ли ви? Не. Защото аз съм и масажист, между другото. Да знаете. Добре, заповядайте. Заповядайте. 20 стотинки. Обезпрашаване. Скъпи са препаратите, какво да направим? Американски са. Не, това не е от... Не, голяма реклама направихте. Не, вижте,
да ви кажа, аз понеже... Моля ви се! Аз да ви кажа... Ми се обяснявате повече. Ви участвате в скрита камера, госпожа. Това е... Аз съм актьор, а това е нашата камера. Спокойно, сега ще получите и подаръците от нашото шоу. Искам да си вземете парите обратно. Това го унищожаваме сега на момента. Сега, аз съм колко шпиони, наприятно ми е. Да? Едно пръщче, така. Това марково вино с логото на магазина, в който сте, е за вас и за вашия съпруг на масата до вечер на срещата. Така, още нещо. Тук има една много интересна изненада за вас, едно бижу от една елитна верига магазини. Да, благодаря. Това е логото на нашото шоу, в което участвахте, шпионката на колко аз съм, колко шпион. Шпиони на приятели. Да. Една енергийна напитка, която ще ви тонизира малко нервната система, ако аз съм ви опънал нервите. Не на последно място, една прекрасна вода. И понеже сте домакиня, това е за хладилника и всичко това е за вас, сложете си го сега тук. Така, едно махане и една услуга. Добър ден, господине, ако обичате, това само е контрола. За прах да ви проверя, защото... Да? За прах, обърнете ви другите. Да, дали за прах, точно. Не сте прашен, заповядайте. Добър ден, ако обичате, само да ви проверим за прах. Понеже, обърнете, ако обичате. Давайте, заповядайте, близо. Господине, много ви моля към контролата се обърнете. Добър ден, само заповядайте. Ето тук в квадратчето, само да видим, да видим дали ще покаже... Оръжие. Не, не е за оръжие, това е за прах. За прах? Да. Още един ще обезпраша, заповядайте, седнете. Седнете. Значи, да ви обясна, понеже вънка има много строежи, разбирате ли? Внасяте прах, а уреда показва, аз прах. Виждам, нали, да, че има прах. Това е пергамот, прахат, антистатикс, понеже вътре има разни техники, които, нали, прахът, който от строежите се побива в тях, така че дигнете си ръцете горе, ако обичате. Понеже бързо изветрява, ще ви дам и на вас една четка, да се изчеткаме хубаво. Съгледайте. От левата страна, аз от десната. Хубаво се изчеткайте. Да не влиза прахче много. Седнете сега. Добър ден, само да видя дали... А, заповядайте. Трябва да ви обезпраша, понеже има вътре скъпа техника, разбирате ли? И когато, ето аз ще ви... Тук си пише пергамот, прахат, антистатикс. Американско е. Значи, понеже вътре има вънка много строежи има вънка, разбирате ли ме? И понеже духат ветровете и те пръха се посипва по вас, разбирате ли? И като се посипва по вас, като влезете вътре, после като се разхождате около скъпата техника и нали се сещате какво става. Така че това е и на вас самия ще ви е по-приятно. Станете малко само. Така. Секунда. Ето заповядайте, понеже изветрява бързо пергамот мората с едното вие и с едното аз. А, тука малко. Тука малко още. Къде сте минавали ви? Къде ходите? Тук през обектите на сам. Виждате ли какво е? Еми не минавайте през обектите. Е тук. Е тук малко. Къде да минате? Е тук малко. Дайте, дайте. Ето. Може ли да седнете обратно на стола, ако може? Да, седнете си така. Наведете се. Къде сте минавал, бе, господине? Моля? Товарна кола, прах. Ага. Вие карате камион ли? Не е камион, микробус. Еми то си личи. Виждате ли каква техника? Вече показва, нали, дали човек е прашен или не, братче. Защото долу, като влезете там към мониторите и апаратите, тази прах се набива в кинескопите, разбирате ли? После, като ги продаваме, хората няма да са доволни. Нали? Прави. Ха-ха-ха.
Много сте прашен, бе, господине. Какво правите вие? Боли ли тук? Не. А? Не. Абе, има настинки сега, понеже аз съм и масажист. Добре. А? Може да сте настинали като те карали колата, разбирате ли? Крака нагоре. Вие четкате другия, ако може. Не, всъщност този, аз другия ще го мина. Краката напред. Дайте напред. И ръцете горе в страни. Станете. Хватете се. Препаратът е американски, съжалявам. Тук си пише обезпрашаване, 20 стотинки, заведе. Ако някой вътре ви поиска, покажете му, че сте обезпрашен. Това са 50. 50? Да ви пръсна още малко. Не, не, рещо. Не се съм еди, вместо да ми плащате. Това е за вас, защото участвахте в скрита камера. Сте живи и здрави. Там е нашата камера. Тази бутилка е за вас. Мерси. С логото на магазина, в който се намирате. Имате едно... Слушайте сега. Имате едно бижу за вашата съпруга. Имате нещо пак за домакинята. Една фанелка за вкъщи. Момент, чакайте, не ме прекъсвайте, господине. Плюс това, имате една освежаваща напитка, тонизираща енергийна, така да даде малко на енергия. Не, че нямате, нали, но... Дига нещата. И, да, как? И не на последно място, пинете една вода. Една прекрасна българска вода. Освежаваща вода. Всичко това е за вас. Не на последно място е логото на нашето предаване, защото ти участва в шпионката на Коко. Това е скрита камера. Искам сега там да пожелаеш нещо в онзи обектив на всички от тези, които се посмяха заедно с нас. Да са живи и здрави дълги години. Така? Амин, дай Боже. Дай Боже. И на вас имат много чувство за какво? За хумор. Едно махане и една чаровна усмивка. Благодаря ви. Немате прах, спокойно заповедайте в магазин. Е, и тук. И тук е така. То си показва къде. Е, така. Добре. Ами то, виждате ли какво става? Ама, значи, знаете ли какво става, като полепне пръха по скъпата техника? То са апарати, то са телескопи, то са кинескопи. Ами, а... О, 20 стотинки. Това всичкото е за вас, защото участвахте в скрита камера. Няма такъв прах. Имате логото на нашето предаване. Вие участвахте в шпионката на Коко. Имате един подарък, едно бижу за вашата булка или мила съпруга. Имате една страхотна вода, която така да я изпиете, така да ви дойде малко, нали, настроението. Една прекрасна енергийна напитка, която ще ви повдигне малко тонуса. Заповядайте в новооткритият ресторант градина Вакуум. Вдъхновени от класическата френска кухня, ние създадохме оригинално меню, съдържащо феерия от цветови и вкусови комбинации. Основните ястия в ресторанта са приготвени чрез най-съвременната кулинарна технология сувид или във вакуум, превърнала се в стандарт за ценителите на висшата гастрономия по света. Ресторант Вакуум. Феерия от цвят, вкус и текстура. Фирма Дезинсекция и Дератизация ще ви осигури качествен, безопасен и екологичен контрол на вредителите. Получавате консултация и оглед от квалифициран специалист. Фирмата работи с препарати на световно известни марки, безвредни за околната среда и вашето здраве. Възползвайте се от промоционалните цени по случай 25-та годишнина на Дезинфекция и Дератизация. Доверете се на професионалистите. Негова стил. Мебели и обзавеждане с плъзгащи врати. Гардероби и ниши, гардеробни стаи, преграждане на помещения и портали и още бутикови изпълнения за вашия дом, офис или хотел.
Фирмата предлага цялостно интериорно проектиране и реализация за обществени пространства в духа на иновативното бъдеще. Негова стил – 17 години лидер в обзавеждането с плъзгащи врати. Представяме ви фирма за ремонт и поддръжка на покриви Магистрой. Магистрой ще се погрижи за вашият покрив със своите специалисти и техния 25 годишен опит. Фирмата дава 15 години гаранция за своята работа и извършва всякакви дейности, свързани с проблемите на вашия покрив в цялата страна. За повече информация посетете сайта на вашите екрани. Възползвайте се от промоционалните цени за 2016 година по повод 25 годишнината на Магистрой. Магистрой – качество на добра цена. Фирма Lakmus Travel е лицензиран турагент и официален представител за България на най-големите гръцки фериботни компании. Туристическата агенция Lakmus Travel ще ви осигури резервации за хотели, самолетни и фериботни билети. Lakmus Travel е вашият партньор за екскурзии и почивки в цял свят. Морето, земята и небето са необятни за вас. Опознайте ги с нас! Отвори врати магазин Max Life за хранителни добавки, натурална и биокозметика, билкови продукти, диетични и билкови храни, както и биокафе и чайове. Фирмата е официален представител за България на световно известните марки Биобран, Канелин, Биовея и Суплемент Спот. За своите клиенти Max Life предлага карти за отстъпка до 15%. Max Life – здраве и сила! Елитни френски вина за ценители директно от избите Смежвели, Домен Мезон и Домен Рюнер. Възползвайте се от промоцията на официалния вносител за България АСИ НК от 1 март до 31 март на щанда в Централни хали, а след това можете да ги намерите на контактите от вашите екрани. Агенс Комерсиал Интернационал ви пожелава «А вотру санте» е «А бьенте». Откъде пристигаш, въстъче? От Бестфудс. Добре дошло в България. Най-добрите въстъци пристигат от Бестфудс. С въстъците на Бест всичко е на 6. А сега и новите закачки. От Бестфудс – качество и вкус. Първо да ви върна парите, защото аз няма да взема вашите пари, да не кажете, че съм ги, нали? Ами да са живи и здрави. От здраве да не се отърват и да има благоденствие и мир и любов в дома. Благодаря. И може би много повече чувство за? За всит... За ху? Чувство за ху? Вие гледахте това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Фирма Lakmus Travel, Max Life – здраве и сила. Билковите хранителни добавки на Никола Мангълджиев. Ресторант Гамбринус – спомен от стара София. Golden Fire – подарете си топлина.